السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah. Alhamdulillah, с блага на Бога в миналата неделя с всичките си благословия и показвайки благодати на Бога, годишно събрание на Великобритания се свърши. Тези 3 дни бяха много благословени. Годишно събрание Салана и приготвяме цялата година, но последните 3-4 месеца особено организация и различните доброволци за джалса, за годишно събрание, те работят 2 седмици преди годишно събрание. Доброволци с много брой участват, особено в място Хадикатул Махди, да дадем всичките удобства. Работниците работят с всичките си усилия и от тях младите работят повече. Там, където има гора, всичките удобства да построят един град за няколко дни. Това не е малка работа. И това също, че които работят там, те не са 100% професионалните хора. Това всичко, което те вършат и работят, това само се случва с благословите на Бога. Само Бог е, който на тези усилия и дава успех. И гостите, които идват, те се очудват и гледайки силата на работниците, казват и дават своите мнения. Преди годишно събрание, онези доброволци, които работят през годишно събрание, тази работа увеличава и младите, стари, деца, жени и мъже, всичките участват. И онези, които са нашите гости от различните страни, държави, това е чудо за тях. Деца, младите, как работят с всичките си усилия. Гостите, които нямат такъв опит
преди това действа на тази работа, действа на техните сърца. Както те казват своите мнения, това е необикновено мнение, което те казват. И също казват, гледайки работа на доброволците, че годишно събрание също действа на тяхното сърце, който промени техния живот, въпреки те не са мусулмани. Но учението на исляма действа на тях. За исляма и за джамата те имат повече информация и не гледат на слабата картина на исляма, те гледат сега красота на исляма. И годишно събрание, където дава вярата на своите и уличава братството, и там на гостите показва истинското учение на исляма. Във втория ден, когато беше моя реч, и казах, че през годината, който беше дъжд за благословите на Бога, аз това разказвам. И тези днес безкрайни благослови на Бога ние гледаме, че когато сме благодарени за те, и повече дъжд идва за благословите на Бога, и в годишно събрание така Бог дава този дъжд. И това гледаме в мненията на онези наши гости, които казват за годишно събрание. Няколко техните мнения ще ви представя, които показват, че благословите на благослови как действат на техните сърца. От Бенин един гост, Валентин Худе, който беше за 8 години министър и сега е член на парламента, той участва в годишно събрание, казва, че аз получих от годишно събрание това, което с много пари не мога да получавам. Спокойствие и мир и духовна атмосфера беше. Не гледах такава организация в някакво събрание, където бяха 40 000 хора от различните народи, различните места, но толкова мир, няма кафга и няма такива неща, и всеки служи на другия. Малки, млади, жените, момичета, всичките показват най-добрия характер и морал и работят да дадат удобства на другите. Това е много голямо нещо за мен и се очудвам, че толкова голямо няма полиция и не гледах армия. Само доброволците на джамата Ахмадия работиха навсякъде. Аз мислех, че в нашето време доброволци без пари някой да работи, това е чудо. И най-накрая пристигнах до този резултат, че това всичко в джамата Ахмадия заради благословията на хилафът има, който на младите момчета, децата и на жените, на мъжете, той възпитава на всичките. От детството им приготвят за организацията на годишно събрание. Аз мога да казвам, че джамата Ахмадия този ислям представя на света, в който, както възпитава своите членове, така много бързо и света ще влиза в Ахмадия ислам. И Ахмадия ще стане най-голямата религия в света. В света ислам ще стане велика религия в света. И така ислам ще има пак победа в света. Той каза, това учение, което джамата Ахмадия представя. И тук гледаме тази картина, истинската картина в годишно събрание. Аз вземайки хубави картини се върна в моя град, те са много хубави съпомени за мен. От Бенин един гост, Юено Паскал,
който е в Министерството на Девелопмент им работи. Той каза, че много събрания се участвах, но организация като вашето събрание не гледах преди. В това годишно събрание всичките работници с много добър начин изпълниха своите задължения и изпълниха своите задължения с добър начин. Да раздават храна на 40 000 хора, това е чудо. Но най-повече голямо нещо беше, че всичките хора, които приготвиха храната, всичките доброволно работиха. Ако така ще работим в света, аз с силно доверие казвам, че няма да има войни в света и няма да има разлики между народите. Аз ще хваля на Джамат Ахмадия, че деца, млади, мъже, жени, стари, всичките имат една организация. Член, представител на президент на Хети, господин Джозеф, каза, че това е много хубав опит, който не мога да забравя никога. И работниците, които работиха, те отвориха моите очи и промениха моето мнение към исляма. От Еври Кост съдия от главния съд, той също е посветник на национален консул. Той каза, аз съм мусулманин. От 20 години участвам в различни събрания на мусулманите, но през тези 20 години за исляма нямах това знание, което в тези 3 дни имах. В тези дни това, което имам развити в моята духовност, това преди 30 години нямам. Другите ходжи нямат никакво за исляма. Ако някой иска да учи истинското учение за исляма, тогава той трябва да идва при Джамат Ахмадия. Той каза, че на годишно събрание, както доброволците работят, това показва, че ахмадите, те много имат обич към халифа и те подчиняват на халифа и помежду си имат много строг обич. Това е чудо. Затова те могат да служат на исляма с добър начин. Другите мусулманите групи няма такава атмосфера и аз ще участвам в това годишно събрание и с моята жена ще участвам. От Бенин един журналистика, сервиския госпожа каза, когато от Миами взех полет към Лондон, аз имах много страх в моето сърце. Това страх не беше за това, че 7 часа ще пътувам, но имах чувствие, че в следващите 3 дни ще бъда в мусулманите. Това, който има тероризма в света, за повече има при мусулманите. Аз мислих, че сега това е край на моето време. Сега съм в полета, не мога да се върна. Аз се молих, че да няма такава тероризма с мен да стане. Че аз нямах такава нещо, но истина е съвсем различен. Тук бях като саре. Тези чувства имах най-хубави чувства в моите живот. Аз се срещнах с много хора, но не гледах като ахмадите добри хора. Аз тук гледах най-хубавия джамат и гледах, те имат много хубавия морал. Всеки ден имах едно чудо. Много чудеса гледах. Аз се гордея, че тук имам много приятели и много хубави спомени ще бъдат с мен. И тези дни аз никога няма да забравя моя живот. И ме от господин Белис казва от Бенин, че това е първия опит за годишно събрание. Това е много хубав опит. В 30 дни гледах братство на ахмадите и гледах как те служат на човечеството. Аз идвам от такава държава. Там има много проблеми в обществото. Аз съм мер на Билик Сити
И мисля, че всичките тези проблеми, които ние имаме, ние трябва да вземаме съвет от нашите локални Ахмадия джамат. Много хубави спомени има с мен и тези връзки, които имам тези 3 дни, живеене, пътуване, храна, всичко беше много хубаво. И шофьори на колите, те посрещнаха на тези работниците на паркинга и хората, които приготвяха храна и другите хора, които работеха, те ще дадоха на мен най-хубави спомени на моя живот. От Италия един професор, Уснула Кунсуб Алид Балда, той казва, той е отец от католиците и той беше светник на последния бившия папа. Той каза, че 3 неща имам от това събрание. Че различните народи с обич се срещат с един на друг и това е едно чудо за мен. И в света не гледам такава нещо. Второ, това събрание гледах много спокойствие. Не беше неспокойствие. Трето нещо, че речите на халифа дават много хубави съвети на нас. От Филипайн една гостинка, Елина Елюбус Сайба казва, тя работи за Arab News. Тя последната година пак се е дошла тук, беше тук. Тази година, харчейки своите пари, тя участва. Тя каза, че аз имам втори опит в годишно събрание. Аз мога да казвам, че всяка година организацията на годишно събрание става едно чудо за мен. И гледайки духовността на хората, особено това, че как различните свети и народи, хора от тях, участвайки в годишно събрание, стават един народ. И няма разлика между различните народи. Това е истинското братство, който на вашето съобщение дава, показва най-хубавия пример. И това действа на сърцата на хората до много дълго време. Участвайки в това събрание, когато тези хора ще се върнат, те ще вземат тези добрини със себе си. И те ще дават това добрина на другите свои народи. Че аз мисля, че повече хора трябва да участват в годишно събрание, че повече хора да знаят, че обич и равността какво има. И истинското лице на исляма се показва тук. От Япония една жена, Апико Кондо, госпожа каза, че моя реч, който беше парижините, че в парижините, които ви имахте реч, това показва, че светите на халифа, това е защита, че под тях има развитие за джамата. Семейства да се бъдат свързани и да излизат от машини. Те това казва, че хората са отдалечават от религия, но ние мислихме, че каква сила има, който в джамата Ахмадия дават сила да работят за религията. Този въпрос имахме в своите сърца, но първия ден, участвайки в молитвата и слушайки свети на имам джамата Ахмадия, и това беше доверие, че само молитва е това нещо, което ще промени и който прави разлика между членовете на джамата и другия свят. И след молитвата гледахме, че нашите сърца също имах промена и нашата душа има свежеста. В годишно събрание през тези дни беше топлина. Не гледахме, че хората отчаиват от времето и през храна беше организацията хубава. Тези малки деца, които раздават вода,
и онези, които пречистиха тоалетните, всичките доброволно работят. Аз се молих, че нека Бог да се радва от тях всичките, които заради религията дават своето спокойствие и работа. Баделу Петрес, господин, той каза, че в своя живот не гледах такава програма в своя живот. И на време започнаха и различните теми за речи, особено много бяха хубави тези речи за мен. Цялата организация беше като една машина и всяка част работеше на своето място. И те работеха с най-добрия начин и всеки работник беше професионален. Казва, че в годишно събрание, че всичките изложби бяха много хубави, особено архив и за снимките и ревю религион, тези изложби бяха много хубави, аз много ги харесах. И за историята на Джамат-е Ахмадия имах много повече информация. Участвах в това събрание. Аз съм благодарен на Бога, който ми е дал възможността, че аз участвах в този джамат, в Джалса Салана годишно събрание. Той каза, че една слабост има, че аз мисля, че на английски език. Аз гледах, че в френски език програми нямат, които имат правят програми, или да има програми и да има превод за френски език. Това е благословието на Бога, че слабости хората показват на време на нас. От Япония един гост, Йошида са господин, който е отец, големият отец, гледайки на Байт, че мислихме, че ние имахме един Бог. Ако се наведем пред него, тогава ще има утеха за сърцата. Ако всичките хора, забравяйки своите разногласия, ако искат да бъдат един, те могат да бъдат един. Участвайки в Байт, и имах излизанаха сълзи, и ние също отидахме в сажде. И ние разбрахме, че нашите грехове изчезват в нас. От Индонезия скалър професор Умар, господин, той казва, те годишно събрание. Това е едно чудо. Едно голямо чудо е в годишно събрание. В това събрание от различните държави хората идваха, участваха. Това беше, че целият свет се събира на едно място и така става един народ. Както тук доброволци работиха, на друго място няма такава пример. Това е много голямо нещо, че Джамат-е Ахмадия всяко поле се служи на хората. През годишно събрание се срещнах с всички много хора, бяха много велики хора. Всякъде гледах братство и всякъде гледах мир и спокойствие. Той казва, докато за гостоприемство беше, нямам думи да казвам какво хубаво беше. Работниците отнасяха с много добър начин с нас. Така мислихме, че ние сме в нашите домове и речи на годишно събрание. И всеки разбираше тези. Аз казвам, от такава събрание в Индонезия трябва да има, където халифа да идва. Това ще стане много голямо нещо за нас. Ако искате, там хората са повече враждебността има срещу ахмадите в Индонезия. Една жена от Индонезия, тя е глава на една организация на мусулмански жени. Тя каза, че много книги четох на джамата, но когато участва в годишно събрание и слушах речи на халифа със своите уши,
И те действаха на моето сърце. Другите Ахмади работят за много добър начин, както те служат думите на халифа, гледайки това е едно чудо за мен. Хората казват, че Джамат Ахмадия не е на правилния път, но заблуждават на другите. Но истина това, че те са истинските мусулмани, които се молят, изпълняват човешките права и правата на Бога, уважават един на друг. Преди да говорят, казват саламу алейкум и подчиняват на цялата организация. Всеки доброволник работят с много добър начин. Тавану бирри ва таква се работи той. Гледайки тези неща, те действаха на моето сърце. Тя каза, че това е заради беркат на имама на времето на халифатия на Ахмади. От Индонезия на Ахмади сколър, който е глава на отделна философия в един университет, той казва, преди път гледат такава събрание, където и духовността има навсякъде. Това е една много хубаво събрание в моя живот. Той каза, усилия съвет хората за халифа се събират тук. Аз като човек от Индонезия, аз хваля работата на халифа, който е събрал на всичките народи на едно място и показва братство между народите. Истина е това, че халифа продължава тази работа, за който обещания Масия алейхиссалату вассалам е дошъл. Нека Бог да прави така, че имам Заман и Мехди Дора, те да вярват в него. Тя каза, той казва, това е истинския ислям и това е истинското братство. Джамаат Ахмадия е световна организация, няма пример на друго място. Мото на Джамаат Ахмадия, това действа на сърцата и всичките речи на халифа бяха от Корана, от традициите. С много добър начин той казва учението на исляма, събрани само за тези 3 дни, но тези 3 дни са пълни с благословието на Бога. Ние сме благодарени на вас. Геникнакри от един район гвърнор, Саре Кумара Сахиб, той е гвърнор. Кумара Саба, госпожа, тя участва, че не гледах такава събрание с организация на друго място. Различните народи, хората участват на едно място, показваха най-хубавия пример за исляма. Братство, обич показваха. Това не с думите, с делата показваха. И всеки човек чувстваше това. И всичките неща бяха там. Тя каза, че слушах всичките речи. Така мислих, че те са на времето, казват особено. Речи на имам Джамаат Ахмадия бяха много хубави. И както е каза гостите и гостоприемливите, ако те да починяват тези свети, всичките проблеми изчезват. И проблеми да бъдат решени с обич. Тя каза, че аз мисля, че Ахмадия Джамаат има такава организация, която подчинява на един имам. Това е хубаво учение на исляма. Подчинявайки, ние може да ставаме един джамаат. Най-накрая тя каза, че да има мир, тя каза да се моли за нас, да има мир в нашата държава. И истинския ислям, Кундерус, журналист Манули Джорджис Кото каза, той е със една телевизия. Когато поканиха да участвам в едно мусулманско събрание,
защото нямам повече информация за исляма и в света само хората говорят срещу мусулманите, но аз с много строг думи, силни думи се казвам, че има хиляди хора, които нямат истинската информация за исляма. Заради Ахмадия джамаат за исляма много учих и тук, живейки в годишно събрание, аз разбрах, че преди да мислим срещу някой народ, първо трябва да имаме опит за тях. Годишно събрание дава съобщение за мира, който трябва да разпространява в света. И аз имах възможността да срещам с хубави хора, които бяха като Гватемала една юнилистика, Елидис Ремидис. Тя каза, че участвайки в годишно събрание на Великобритания, много се радвам. Джамаатни мусулмани гледах със своите очи. За исляма много неща изчезваха от моето сърце. И истинското учение на исляма разбрах. Аз моето сърце е пълно с радостта, че организация отнася към мен с много добър начин. Като жена не мислих, че аз съм далеч от своята къща и съм сама. Тук мислих, че има защита за мен и други всеки уважаваше на мен. И помежду си гледах братство и уважение и се срещайки с различните народи, че мислех, че всичките уважават един на друг и обичат на друг. Те говориха различните езици, но техния пример казва се, че нямат, те са като един народ. Нямат разлика. Тя каза, че това спокойствие в обществото е много хубаво и аз имам доверие, че членовете на джамаата им разпространяват мира в света. Един фотографър там също е дошъл, идва. Той каза, че това е много хубав опит за мен. От един работник до офицери всичките отнасяха с много добър начин. Гледайки организация, че това имах много информация. Вие показахте, че кой е истинския мусулманин. 2015 година имах се запознах с джамаата, но идвайки тук чувствах, че аз съм моя къща. Като човек, това е задължение на всеки човек да уважава на другия човек и да помага на другите. Той каза, че имам този урок, че всичките събирайки, ако обичат се работят, тогава те могат да вършат голяма работа. От Мексико, но Ахмадия, Брера Сахиба, госпожа каза, че аз съм Ахмади от една година и уча за исляма. Това тази религия, която хората не гледат с добро очи в наша държава. Друго медиите не показват, но аз зная, че ислям е мира за мира, но моите семейство спираха на мен и когато участвах тук, аз гледах всички неща са обратно. От летището до тези 3 дни в събрания и сега имам уважение към джамаат Ахмадия. Няма съмнение в моето сърце за джамаат Ахмадия. Те казват, тази картина, която имам в моето сърце, ще използвам тази картина и ще разпространявам истинското учение на исляма в моя народ. От Мексико един Ноа Ахмади, Дора Битус Сурайна Сайба, тя каза, че доброволците, те не могат да муяха разбират моите думи, че разлика за езиците в Ахмадите не прави разлика. Обичта на Бога ни прави единни. Аз така чувствах, като съм в моя дом. И слушайки речи на халифа, че какви слабости аз имам, и аз имам доверие, че аз на правилно място и Бог ми е напътствал към правия път. И аз имам доверие, че както аз имам добра вяра, моето семейство трябва да влиза в исляма. Мохамед Мубахил Азиз от Камерун, той каза, миналата година участва в годишно събрание. Тази година отпреди
във всеки отдел има развитие, транспорт и живеене беше много хубав. Храна, гледайки се очудвам, че в 9 часа раздават храна, толкова няма кафка и шум. И всеки участва на време в събранието и слуша програма. Това особено много хубаво, което не гледаме в и младите момчета как работят с добър начин. Няма такъв пример. Къде джамаат има толкова добри хора, то винаги ще има развитие. Той каза, че аз съм журналист и имах съвсем тия митинг и там бяха всичките нашите неща. Тези неща, които в съвета държавите нямат, тук има и разпространява джамаат съобщението. И това чувствах от не ахмадите гостите. Всеки хваляше работата на джамата. Той каза, че този реч, който беше при жени, халифа, който там имаше реч, това е много важно за нашето за социал медия, как да имаме тези неща, това е нужда за сега. Ако ние няма да спираме нашите деца, тогава те ще отдалечават от исляма. Ние трябва да починяваме това учение. Фашаки, който вие разказахте, това беше много хубав реч. Слушайки значението, така мислех, че ние всичките вършим грехове. Много хора, които казват, че са те вършат добри, но техните дела не са добри. Ако това ще разбираме в дълбоко и ще починяваме, тогава ще праваме нашите деца чисти от тези грехове. Този фаша думата, кой много хубава точка, която ще стане част от моя живот. Гледах изложбите за историята на джамата, запознах този джамат, който забрави своята история, не забрави своята история, винаги има развитие. Той каза, Review of Religion аз чета, то е много хубаво списание и така, Humanity First. Говорих, това работи много добър начин. Исландия, една жена, Емилита, Одинис госпожа каза, и много знания имам, участвах в това годишно събрание. Сега разбирам работа на джамата. Се срещнах от хората от съвета. Това беше много хубаво за мен. Всякъде гледах мир и братство и речите на събрание бяха много хубави. И това гледах, който картина беше много хубава. И имах със болка, гледайки мъченици, снимките на мъченици на джамат Ахмадия в една изложба. Те бяха мъченици, странаха мъченици само за джамат Ахмадия. Третия ден в бейт участвах, това действа на моето сърце и нямам думи да разказвам всичките неща. Македония, един журналист, Тони Аджтовски беше, той каза в това годишно събрание, най-повече го действа на мен. Те бяха речи на халифа, особено за възпитанието на децата, че да се връщаме към възпитанието на децата, особено за мобилните телефони, как тези неща действат на семейството. Това е съобщение за всичките народи, че всяко семейство има тези проблеми в света. Ако едно семейство не е като семейство и хората нямат връзка помежду си, тогава, когато няма фамилия, тогава цялото общество няма. Джордж Крико Сайб от Филипайн, той е журналист, ABS CBN, той каза, това е първи път в моя живот, че от различни народи гледах на едно място. Всеки човек те разбираха един на друг, запознаха един на друг, те усмихнаха и салам казаха един на друг, поздравяха най-повече, че това беше обич и човечеството гледах тук. Като журналист аз участвам в различни събрания,
но колко спокойствие и организация. Тук в Джалса Салана ЮК гледах, не гледах такъв пример. Работниците много яваха на мен и дадоха внимание към моите нужди. Тези неща действаха на моето сърце. Ако за трафик гледаме или това вода, която раздава, малки деца раздадоха вода, с много добър начин изпълниха своите задължения. Че така много се радвам, че участвах в това годишно събрание и това събрание отвори моя мисли и Джалса е много важен в моя живот, че аз нова култура гледах в моя живот, който е различен от култура на Филипин. От Гарсия Марсия Матър, тя каза, това не е възможно, че да разказвам този опит с думите си, че тези хора, които се молят за мира и това милостта и обич, който имах от всичките хора, този опит имам част от моя живот. Затова имам промяна в моя живот. Как човечеството, уважавайки един на други, има една сила да правят единни на нас, че това гледаме, това чудо за човечеството, тук гледах. От Канада 11 хора, които са първия нация, те носиха много големи и корони имаха от своето племе. Шефове от 3 племена дойдоха тук. Youth leader Max Fende каза, че младите, които тук доброволно работиха, това е чудо за мен. И ще правим програми в Канада с младите момчета в Канада, как професионално те вършиха своята работа. Нямам пример. Ходан трябва да помнят. Те повече трябва да служат с добър начин. Той каза, един шеф, Рогът Регмен, че аз много пуша. И ние много пушим в нашето племе, че това е част от религията в нас, че ние мислихме, че пушенето увеличава духовността, но в годишно събрание, когато халифа каза, че да не пушете, тогава шеф каза, че аз също правя договор, че през тези 3 дни няма да пуша. И той не е пушил. Това е един пример за ахмадите. Някой каза на мен, че дългите полета, които има 10-12, там хората, ако имат търпение там, тогава, ако годишно събрание ще търпят, това има севаб за тях. Той каза, слушайки реча на халифа, аз това имам, че учението на исляма, братство и мир, както вие казахте в своя реч, че аз харесвам, че да стана един ахмади мусулманин. Този шеф каза, че той ще говори с големите хора, защото те имат своите традиции. First Nation шеф Рао Чай каза, това учение и обич, който имахме в това годишно събрание, това е с нашето учение, което имаме от хиляди години. Както ние живеехме с братство и обич, ние изпълниха наши всичките нужди на мусулманите. Едно нещо американските казват и едно нещо казват от Канада. Но съюз казвам, че някои от нас хора не мислят за добро
за мусулманите. Ние мислим, че ние сме врагове за себе си. Той каза, в джамата им гледах, нито те карат помежду си, нито имат разногласия и нито говорят. Те са хубави примери, които действат на сърцата на хората. От Испания Емилио Лопес, господин каза, първи път участвам в годишно събрание. Имам много хубава връзка с джамата Ахмадия. Годишно беше много хубаво, където има търпение и обич за другите. Различните религии, то е съобщение за всичките хора. Пример за Ахмадите дава живот и дано това да има всеки човек в своя живот. От Испания, който работи в Куртуба вестник, и всичките участващите, вашия пример е много хубаво за мен. Един друг гост от Испания каза, че в дълбоко гледах вашата култура. Много с добър начин гостоприемство имаше и речите бяха много хубави. От Испания един човек пише, участвайки в това годишно събрание, имам доверие. Истинският исляма няма никаква връзка с тероризма. От Джамайка Ахмади жена Уида Нисбет тя участва, каза, тя акаунтът и каза, че от 5 години имам връзка с джамата Ахмадия и много знаех за джамата Ахмадия, но участвайки в годишно събрание, сега имам повече информация за исляма. Тези обикновения, които преди имах, те изчезваха от мен. Това много харесвах, че жени и мъже бяха отделно. Но и хората не само мислят. Тя каза, че когато ни сме за едно място, очите на мъжете не са добри. И жените, мъжете бяха отделни. И затова техните мисли бяха на една точка. И Ахмади жени, които мислят за недобро за себе си, слушайки тези думи, те да мислят за това. Итали професор Рафай Рази Сахиб каза, той е директор в Study Center, че в Бейт, когато гледах вярата в Ахмадите, това действа на мен. Аз четох психология и зная на човека, че колкото е в истината в своята вяра. Гледайки на Ахмадите, че вашата вяра е много силна. И когато повече от 600 хиляди хората участваха, аз казах, то е много хубаво хората участват в джамата Ахмадия. Отишли един гост, жена Русила Фамияни, госпожа, ориентиристка, и тя пише в Ватикан юнистика. Тя каза, участвах в годишно събрание, че ние трябва съобщаване на света, че има такава организация при мусулманите. Джамата Ахмадия работи за човечеството в света. Вашите, които вие работите, целият свет трябва да знае. От медицин Търгей Шетровски, господин каза, от Ватикан. Аз имам опит за религиите, участвайки в годишно събрание, но зная за другите религии, но за исляма не имах повече информация. Но участвайки в годишно събрание и много хубаво опит имам. И заради този годишно събрание, което истина имам, че ислям е световна религия. Това изречение слушах от хората, но всеки няма доверие в това, защото няма информация за исляма. Някъде има много обвинения, някъде има различните страни, но участвайки в годишно събрание, изчезват всичките тези обвинения. Това е първият опит, където участвам в такова събрание.
където гледах атмосфера на мусулманите и с дълбоко гледах атмосфера на мусулманите. Членовете от различните държави носиха своите носия и организацията. Ако правим събрание 200 хора, има много проблеми, но тук 40 хора, хиляди хора участваха. Аз съм благодарен на всичките работници. Те вършиха своята работа с много добър начин. Искам да казвам, че от Канада 130 ходам, млади момчета, които работиха, те работиха с много добър начин. Освен тези, които от ЮК работиха, съм благодарен на тях също. Освен това, Таблиг департмент за семинар и за въпроси и отговори. Те 5 изложби, Ал-Коран изложба, къде различните Коран Карим те сложиха там. И така за живота на пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше там речи. Политик Вилдер, това ед кампейн, който беше от него, там бяха това речове. И Европейски съюз участваха там една жена, Кетрин Мерин. Тя е християнка. Като жена аз имам интерес, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че каквото има учение за жени. Тогава той дошъл, когато Европа беше не цивилизация. Че в такова време той каза, че ще уважава на своите жени. Някой пита на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че най-повече на кого уважаваме. Той каза, вашата майка. След това той каза, че пак той отговори, твоя майка. Трети път пак каза, твоя майка. Тя каза, че това действа на моето сърце. Един гостинка беше Таблиг департмент. Ленет Умилиан. Първи път участвам в годишно събрание. Аз мисля, че такъв човек, който няма знание за Бога, ако участва в годишно събрание, до края на събрание, той се върне като океан за това знание за Бога. И в света, който изречваха новините, медитите, Ал-Ислам вебсайт също, че 800 хиляди хора гледаха и 2018 хиляди хора гледаха видео, онлайн принтинг, вестниците за годишно събрание, които излъчваха новини. 53 на радио също излъчваха, по телевизия 4 и репортс, които имат 70 и повече от 26 милиони хора пристигна съобщение. Радио и ТВ известните медиа, BBC TV, ITV, BBC Arabic, Economist, The Economist, The Express Independent, Indian Post, Herald, ABC, Capital Radio, Oracle Herald, London Live и BBC 19 регионални радио те дадоха време. И повече хора слушаха тези новини. Бяха юнисти в света. Те в своите електронник медиа и вестници ще излъчват програма на джамата. Джамат Чапани Нюз Едженси журналистка каза, че той каза, че гледа спокойствие, мир на всяко лице на годишно събрание. В света толкова хора, защо те плачиха, те разбраха, че Ахмад е мусулманин. Те бяха благодарни на Бога. Те се молиха за мира в света. Един журналистика в причините каза,
Миналата година участвах в годишно събрание, но не отидох в Парижините. Тази година отидох там Парижините. Аз искам да казвам, че вашите жени от мъжете, те са по-учени и те бяха свободни и своите джамат бяха свързани. Това беше много хубав опит за мен. От Африка излъчва нашето годишно събрание тази година. 15 телевизии излъчваха Гана, Найджерия, Сиера Леоне, Гамбия, Рванда, Буркина Фасо, Бенин, Юганда, Мали, Конго, Бразил и първи път Брунди телевизия също излъчва програма на годишно събрание. Журналистите на своите новини, това колективно 50 милиони хора пристигна това програма и хиляди хора писаха джамата, че това показва, че хората гледаха програма на джамата. Това е едно много дълго нещо, което хората казаха за джамата и за преса и за различните отдели, които действа на хората, и ревю, архив и изложба за снимките. И за това хората се запознаха с историята на джамата. Организацията, тези изложби, онези, които работеха там, те бяха доброволци. Както хората казаха, тези доброволци, те проповядваха мълчаливо. Деца, жени, мъже, повече участват хора, които те казват, при жените и при мъжете, за доброволците, че необикновено гледаме, хора се усмихваха и служиха с много добър начин. Затова всичките участващи, бъдейки благодарни на Бога, те също да стават благодарни на тези доброволци и да се молят за тях. Нека Бог им на тях в бъдеще да даде възможността. Аз също на всичките доброволци, мъже и жени, казвам благодарение на тях. Нека Бог да им благослови и в бъдеще да служи с много добър начин и винаги да станат помощници на халифа. Всичките работници също да бъдат благодарни на Бога, и мъже и жени. Най-повече те да стават благодарни на Бога, че Бог им даде възможността да служат. И освен благословите на Бога, те не могат да служат. Нека Бог на всичките даде възможността да служат на джамата с добър начин и тази хваля да нямат гордостта в себе си. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.